double cup. Oh my God, I don't want friends, I want Audis. Smoking on booth in his Maui. I check the bitch like I'm Mari. Sorry, bitch, I don't say sorry. Look at my cup, it got dope. Ik was dat gewoon als ik dacht voor je de brugstje van mijn dus dat is niet mijn VMC. En dus een paar mensen naar mijn tombo server. Ik zou voor die twee sessies бях направил една tombo. Обаче сега ще да ви пусна още една. За да можем пичовете да вземат някакви айтеми, защото постоянно се оплаква, че нямат айтеми, а не идват на евентите. Еми това е друг начин да вземете айтеми. Значи, този път обаче съм направил малко по-скромно от предишната. И обаче сметка на това има два победителя. И ще я покажа. Значи това е за първия победител. Имаме цял алфа кит с меч, нали? С голен ки, тук 3 лега, някакви даймонд букове и кейлове. И освен това съм сложил 2 книги с по 10 дипи, което означава, че може да вземете 20 дипи от първия победител. Те 20 дипи може да си вземете донейтор ранг или донейтор плюс, да си решавате. И това е цял от първия победител, сега нека ви показа втория. Абсолютно същото нещо, същия кит, същите келове и така нататък. И обаче сметка на това 10 GP, не е 20. Мисля, това е единственото нещо, което няма втори победител. И да, за да се запишете, мога да пишете записи в дискорда ви и името. Ще тегля този път доста по... Ще имате доста повече време да се запишете. Ще тегля на 210 саваре. Да кажем 210 саваре, за да може повече хора да се запишат. И така. Аре, пичове, това беше всичко от този клип. Надявам се ви е харесал. Записайте се за домбулата. IP мога намерите в описанието и аре, ще чуя следващото видео. Чао!